Здравейте, приятели! Днес... Аз съм Георги. Днес съм Георги, само днеска. Днеска ще играем Айзък. Аз съм Георги и не съм снимал от много време, но няма значение. Въпрос, че сега... и миналия клип така говорих иначе, но... реших, че ви е скучно и искам да пиша едно клипче, евентуално. И днес реших, че ми се играе. Обаче ще играем делито. И да, и общото да. Та сега почваме. Надявам се да се чувствам добре. Защото миналия път имаше проблеми с микрофона. Ама този път ще ви, не знам. Та, днеска делито е с такива пари. Една скоро пусна звук само. Това е много силно обаче. Нещо такова евентуално. Така, днес ще играем делито. За The Keeper. И се надявам да го спечеля, защото ще направя 3 стрик и ще си мина там квеста бата, защото е толкова силно, бе, брат. Паси. Така, и сме до Делириум, да ева. Може да не го мина това дели. Ама, пиви. Предстои да разберем. Нищо, въпреки това, дори да умра, все пак съм направил клипче след много време. Защото сме живи здрави. Няма някаква специална причина, поради която не съм снимал, но просто ме мързеше. И то страшно много, защото рано влизам и какво правя basically е да играя с Tainted Lost, с който все още не мога да бия Alternative Path и това, и The Beast. Но някой ден ще го направя, зверам. И момента, в който мина да раз, почвам с някакви други кенсер герои, ама то просто е много зле положение там. И буквално игра Tainted Lost е така от половин година. И не мога да го мина, бе. Не знам как трябва да грайнда, ама... Мисля, аз реално не разбирам какво грешно правя, защото просто винаги ме хитват по някакъв начин и умирам. Ама живи здраве. Реално. Много съм болен. Не знам защо. Просто съм се разболял. Еми... Израй. Та малко съм болен. И... Това няма много голямо значение, но просто най-вероятно ми е различен гласа. Но е моя глас, това е важно, че е моя глас. Не е на някой друг гласа. И така. Епа... The fuck. Бате, иначе нищо ми даде този тъжпът партита. Обаче нямам представа да какво говоря. Абсолютно никаква представа нямам. Но сега ще го измислиме. Така, почваме. Миналия път съм говорил за филми, но този път може да споменем пак. Защото ми почна семестъра вече, почнах университет. И още съм си сам в квартирата София, примерно, нали? И няма какво да правя и като цяло... да тя в майката. И като цяло никога не съм гледал... Мисля, много рядко да седна да гледам някакъв филм. Просто много ми е тегаво да си пусна да гледам филм или нещо такова. Обаче, защото са просто няма какво да правя и... Буквално играя Айзък. Ям. И това е. Мисля, буквално това са минисите дейности в квартирата, докато съм си сам рано. Си казвам, ще почна да гледам някакви филми и реших, защото от много време искам да го гледам този филм, The Equalizer. Basically, един филм с Дензел Вашингтон, който го рейтват много високо реално. В смисъл, просто съм чувал много готини работи с него, той като
Джон Уик, basically, на същия принцип един вид. Мисля, той пич е просто някакъв ретард. Той рано Джон Уик мисля, че е бил хитмен, ама съм сигурен. Ама той е бил, мисля, героя в The Equalizer е просто бил от правителството един вид, такъв... не ги тепа общото. Някакъв такъв пичага и... когато е починала жена му един вид, той е ретарнал и вече след това, нали, получават някакви ситуации, в които той рано се връща към това, което е бил на преди, нали, мисъл. И... Actually е мега добър филм първия, смисъл, защото ти буквално не знаеш какво се случва първо. Мисъл, почва съвсем нормално филма, то, нали, обложката е просто с, нали, Дензел Вашингтон с пистолет просто и пише The Equalizer и си вика, бате, какво е това? Обаче е много готин, защото просто нямаш никаква представа и самата история почва да се разгръща. Реално първият филм е бах ти готиния филм, бате. Защото пича просто влиза, бате, и ги отефа за точно 27 секунди. И да. Аз съмнявам, че някой, който го гледа, това клипче, че гледа филма, така че просто ей... Деба. Иначе си мислех, бате, да събера всички стотинки, ама си викам, маре, сигурно Девил Дила ще е нещо друго, ама... бате, да му ева майката. Няма че. Много загубих тук, ама аз даже не знам дали ще го събера тези стотинки. Ще да съм от Twisted Pair, бате. Имаше вариант да събера тези стотинки, между другото. И то... Голем си, ама няма че. Какво говорех? Не помня, ама basically, нали, пошла да гледам филма, бате, и много ме изкефи. Actually, много ме изкефи. Мисъл... Basically, дали като Джон Уик, но просто е... не е също, нека си такава го обясня. Голема вероятност да събера беше другото 30 стотинки. Но, да. И реших да гледам втория филм. Обаче то реално като знаеш... Мисля, то според мен е чара на първи филм, просто е, че не знаеш какво се случва. Един вид. И почваш нещо ново, не знаеш героя, не знаеш нищо. И в един момент просто си изсифа, бате, че пича ги убива всичките за 27 секунди. Те са пате 10 човека в стаята. С пистолети, ножове, глупости и така нататък. И... Да, но... Втория филм също беше силен, ама не беше толкова силен колко първия. Мисля, първият филм беше така бахти добре. И да. Много ме изкви. И сега просто, когато са в София ще... Еле... Заеби, бат. Заеби. И сега като съм в София, просто ще гледам. Просто ще скъсам от гледане на филми, което реално не е лошо. Даже бих ревочнал Star Wars. Въпреки че много не искам, защото първият и втория филм минават мега бавното. После... бате, ти нормален ли си, бе, брат? Значи получи, няма визам в бос стаята, бате, с The Keeper без да имам 30 стотинки. Баси, майката. Даже от магазина нямах нищо хубаво, бате. И сега на следващия етаж даже няма да имам Devil Deal. Мазна. И да, но... Друго мисля да гледам, защото... Аз реално много обичам Дензел Вашингтон, специално като актьор, защото просто... Бях гледал като по-малък един филм Полет, Flight. И това е бати силният филм, това е... Направо един силно от любимите ми филми е това, честно. И е... Реално просто се разказва за един, нали, пилот, който, нали, пада самолета един вид, обаче той... Мисля, той е, нали, такъв... Пича е пиян, нали, го кара и... Друсен въпрос е, че го кара, бата, и много добре го кара даже. Един вид. Обаче самолета пада.
Обаче, нали там умира... То рано дори да не падне самолета, пак ще го съдат. Един вид тръгна да го съдат и вече намират 2 шишенца водка в кошето на самолета един вид. Обаче не, стой, wait. Пича, нали, тръгва да пада самолета. И той е с някакъв начинаещ, нали, такъв асистент пилот, защото те, нали, са двама в кокпита. И, нали, главният герой Уип, пича го лендва перфектно, в смисъл, нали, разбира се, има жертви, обаче то жертвите реално са отпреди, нали, самата катастрофа, да преди да падне самолета на земята, защото когато то нещо се прави в самолета, смисъл, буквално самолетът е бил дефектен и самолетът е бил дефектен, един вид той така не, че щял да падне, обаче нали, те част от екипа там на самия самолет, примерно едното момичето се удря там, как се каже? Бате, забравих думата за стафа на самолета, се едно да ти носят работи. Нема сета. Ама пада и си удря главата, примерно, и умира. Защото просто то самолет се обръща, бата, и как си е така, се обръща наобратно. И пича го кара наобратно. Бе, си го изтак бомбата. И вече, нали, тръгва да го съдят така и правят някакви такива симулации, нали, един вид. С различни пилоти, които, нали, се опитват да над самолета, обаче всичките гърмат, бате. И са буквално всичките гърмат и умират всички в самолета. И само нашия герой, нали, Уип, само той го лендва като хората. Буквално, пича мога да е пиян, мога да надръсва каквото иска да е, бате, ама го прави да си ебе майката, бате. И... така, супер. На майка ти... Бати, копенето, бате. И... да, и след това вече го съдат, правят такова на кова и да. Но, писал, ако искате, просто го гледайте. Но е мега добрия филм. И от тогава насам много харесвам Дензел Вашингтън, защото просто е бахти добри актьор. Това е така любимия ми актьор ever. Бате, какво се случва, защо ми лъгна така? И да, и реших да гледам и този филм, защото си викам, защото буквално ми излезеше в TikTok примерно и ми излезе и виждам Дензел Вашингтън като главен герой, си към това трябва да го гледам. И така, този филм го знам от 2 години, The Equalizer, и така не го гледах. И си към Марен, сега ще го гледам. И когато изгледах втория филм, исках да гледам някакви мнения на хора, реално, какво мислят за втория филм. На базата на първия. А той има и трети между другото, но него ще го гледам вече като пак ида в София. Защото просто тук в Благоевград има какво се прави. Но там няма. Бате, това откога е за такива звуци, бе? Лари! Баси майката. Крейзи. Repentance плюс синичи долави баси новото неща. Буквално в момента има External Item Description, смисъл тук отгоре. Сега не мога го покажа. Ама ето къде ми е герой, ще тук отгоре, пише едни работи. Без като пише какво правите, и така. И това беше мод, реално ти си го сваляш отделно. Там, нали, като влезеш в Steam, нали, комьюнити и така нататък. И ти си го сваляш сам. Стих си нещо. Ева, бате. Ева, много съм добър. Няма да ми даде сигурно да го става. Та. И буквално така с Repentance плюс добавиха мега много неща. В смисъл, повечето неща, дето трябваше да си ги свалиш като мод, за да ги ползваш. Един вид, за да някакви добавки на самата игра да ги правят, нали, по-добър геймплей, един вид. Даже не мога да сета в момента за някакви работи, но въпросът е, че прави някои неща по-добре и реално просто е по-добре с тях. И в момента така 80% от тия модове, които се сваляхме, в момента всичките са в играта така. И бати добре апдейт. И явно са добавили, нали, звуци
примерно на Стейн в момента чувам. В момента като пръска. Защото преди тия работи ги нямаш, аз съкам от Rebirth, даже съм играл и Flash версията. В смисъл първата версия на Isaac е Rebirth, в смисъл, нали, тая вече. Баси! Angel Star ли бе, брат? И ми дава възможно най-гейши тайтема така. И то ми е изключено това, I guess. Това, точно това тапче. Добре, брат. Whatever. И това е много рерон, няма смисъл го бия това ангел. И е така да прекам. И другото, което е баланснаха супер много айтеми, е така промениха почти всички кенсър, даже всичките кенсър айтеми, дето буквално ги взимаш е така. Буквално са useless, дето никой не би ги взел никога, ги промениха и ги наприха бахти добрите човек. И basically напих играта много добра. В смисъл Repentance Plus е така един от апдейтите, който е просто много добър. Буквално последния хубав апдейт на играта. Е така, играта не е била същата от много време насам. По-скоро, реално, Afterbirth Plus беше последния апдейт, който не направи играта кенсър. И вече Repentance, бате, напри всичко да си ебем майката, брат. Просто тази игра стана unplayable, като наприха Repentance. Нали, въпреки това играеме, разбираш, защото бате, защото е Isaac Game, защото мразиш тази игра, ама играеш. Но преди това си беше супер. И след Repentance вече си има майк. Но сега пак е добре играта, реално. Мисля, не е толкова зле. И actually е добре, да. И просто е то апдейт, бате, като ги видех, защото буквално една сутрин ставаме и гледам, нали, пускам си Isaac, обаче влизам в Steam, нали, таковата. И гледам Patch Notes и Repentance Plus is here. То Repentance Plus даже реално май дойде с мултиплеера, който сложиха. Не, той няма смисъл в него, според мен е баси простията. Пак е някаква добавка на играта, I guess. И... какво говорих? И вече, нали... в смисъл промениха някои неща, ама не всичко. И сега като излезе този апдейт преди една-две седмици, бате, и всичко промениха, така и беше бахти доброто. И да, и в момента играта е много по-плеябъл и много по-добре реално. И в момента е така пик версия на Isaac. И сега като си направиш сметка, че вече не е, нали, Afterbirth Plus или Afterbirth или Rebirth. Според мен е Afterbirth. Да, според мен е Afterbirth, мисля, рано втория експанжен. По-скоро първи експанжен, да. Първи експанжен на играта е най-добрата версия на играта, но в момента също е много добре. В смисъл, буквално в момента е пик. И да. Да си продължа това за филмите. Имам прекалено свободно време в София, просто и бих гледал нещо. И ако на някого занимавам и предложите някакви филми, сложил съм си в листа Man on Fire, пак е някакъв такъв филм, дето ги тепа всичките и пак е с Дензел Вашингтон. Ако не се лъжа, защото просто така прочетах в Reddit. И да, но ако имате някакви предложения за филми, бих ги гледал. Обаче не приемам предложение като Ралият ми давате Аватар да гледам или Twilight, братле. Нига. Не ми се гледа Аватар, братле. Мисъл, няма спра да флейма Рали, че Аватар е любимия филм. Любимите филми е така. И иначе, отидох в София, тръгнах болен, нали, вече на първи ден болен, и не съм чак толкова болен, но съм си болен. Бате, почна да кашля, почна да кихам, почна ми тече носа, ме боли гърлото. Точно преди да тръгна, нали, ме болеше зъба така 2-3 седмици сигурно и накрая вече там точно един ден преди да тръгна за София, отидох на зъболекар и ми служи там лекарство и бате не се спря ме боли зъба така 2 дена, ама вече
Това е по-добре, пак ме боли нещо, ама... Понеделник пак ще ходя на зъболекар. Ама... така... Отидох в София, мега депресиран ми беше, защото буквално буквално трябва да е есен и вчера валя сняг. 4 октомври е така. В смисъл, буквално на 4 октомври не трябва да вали сняг. И беше мега неприятното, но... Инче, не е нормално да имам толкова много стотинки с да кипър, бате. Това е бахти простията е така. Ти не си нормален. И лошото е, че няма какво да си купа от магазина. Това е най-лошото смисъл, буквално. Няма къде да си ползвам стотинките, бате. Експириенсът ми в София, и смисъл, почвам и първия семестър в живота ми ever. И не знам къде се намирам, бате. Аз съм в Нов Български, 15 милиона етажа човек, разкарваш се тук тази зала, зала, това бате, нищо не знам, нищо не правиме, само си дума някакви глупости. Това е ужасна седмица, така, направо искам се прибър Благоевград и да мърдам тук. Но we gotta poke through the pain. Бате, ти нормален ли си, бе, брат? Как че ме хитне това? Ай, ке го щупиме. Ке го щупиме. Много мразя този бос, ако нямам демидж. Дем. Това съм го взимал до съде, бе, баси майката. Еми, взимаме Нос Гоблин. Това какво беше? Бате, защо имам 94 стотинки, бате. И няма къде да си ги дам тия стотинки. И съм с The Keeper. Дето даже ми взима стотинки, бате, за хилт. Така. Бах ти ръна. И съм до делириум. И на 4-5 етаж, бате, имам билд, дето е за 2-3 етаж. Така. Направо супер, бате. И единствено и само, защото много рано влезнах в бос стаята, влезнах в Девил рума, бате, и не взех Twisted Pair. В смисъл, буквално ако в момента имах Twisted Pair, ще съм 3 пъти по-добре. Но... Ама да, сега няма да влеза в бос стаята, специално за да гръмна Кипър и Бегър, за да ми даде... така, сега искам да ми даде... Такова. Искам Девил ставате. И още милиарди стотинки е така. Не, че не е нормално колко съм бавен в момента. Реално това мога да го ползвам много добре. По принцип. Даже бих си взел една бомба да го гръмна това. Така, сега, правиме така. Направо ще влеза при боса, защото имам мега много стотинки. Така. Така, имам. Това мога да влезе добре иначе. Защото диплопията ще изчезне, когато се използва. Ще изчезне, когато се използва един вид и имам и горе рола на някакъв друг актив айтем. И буквално да си избера на какъв актив айтем искам. Дева. Така... Нека да им сега. Моля те, дай ми да ви оставя. Моля те. Дай ми да ви оставя. Нищо друго, освен да ви оставя не искам. И то, бос, бате, винаги съм го ненавиждал, бате, защото просто е... Защото... Има мега много хилт. Яко танки бос е така. Който иде друг бос, освен може би мега фат е така дебеля, нема толкова хилт. И ми спамва, бате, такива... Лайнент. Да,
Обаче им предчувствието, че микрофона е много силен, защото просто в OBS-а е на червено всеки път като говоря. И май ще трябва да го намалям микрофона един вид от видеото. От едитинга, така че... бате, ти си правиш топки с мене, бе, братле, имам 90% шанс за каквото и да е стая, братле, и няма ми да е стая, брат. Да ти еба майката, брат. И сега даже не мога да си взема луден никъл, защото просто имам диплопи. Всеки шибан път, бате. Ти нормален си, много мраза този тем. Искам да тискам спейс всеки път, бате. В момента използвах диплопията, така си. Моя майката, бате. Това рън може да завърши добре. Ама за сега е много зле. За сега е така, бате. Имам 2-3 възможности, които са мега пропиляни. Иначе друг път ми е давало бос стая, девил стая, като съм бил на 1% девил стая, бате. Обаче сега като на 90%, нито ангелска стая, нито девил стая ще ми. Планетариум. Много добре. Спирал се опокам. Добре. Самате. То ми се е рерол найта, ти нормален ли си, бе, бра? Не, ще го запазя. Уранус. Това е добро, това е много добро. Това е много добро. Това е actually много добро. Аре, бе, прати ме девил стаята, бе. Значи, защото този тринкет, всеки път като си използвам актив ми го реролва в нещо друго. И си... Айде! Инчи! Гъпи! Левела. Левелата. Гъпи. Много добре. The World. Левела. Много добре. Много добре. Много добре. Дай, взимам и My Shadow. Супер. Много добре се получи Евала. Нема стане тази работа. Не искам... Бате, инче, много добре тръгна ръна в момента. Буквално беше много кенсър до сега и така сега става много добре. Даже ми даде Black Market. Си готиното, бате. Кейус. Много добре. Много добре. Така. Deep Pockets, леле майко. Леле майко. Много добре. Бате. Всичко тръгва по план. Всичко тръгва по план просто. Това какво е? Супер, взимам го. Това е. Това е, бате. Много съм доволен. Само ако мога да взема някой друг актив item, да не ми е това, защото да не го натисам. Аз е та! Аз верно не тех, бе! Бате, мале, много добре. Много добре. Самате, супер, бе. Обаче, ако имах такова, ако имах Twisted Pair, бате, много добре ще я стане, ама не живи зря. И уейстах един ключ. Даже как гледам, мога да взема и товато, conjoint, като е да е комбинация ми, как се казваше да го еба? Трансформация, да, като вземеш 3 бейбита, един вид и ти прави... Вие ще видите, проблем ще ми го даде, защото често дава фамилиари. Ми добре, така ти иначе. Иначе ще геймбълвам, реално. Ма не, всъщност, не, не. Супер съм си. И даже мога да намеря тайната стая в интерес истината.
Тя най-вероятно е или тук, или от друга страна. Тук е... Супер, това е добре. Стотинки аз не отказвам. В момента бате мога да събера 1000 стотинки, е, така че там... Айде газвам. Айде га! Обаче Рестил, те си бега бързо даже. Рестил реално ми дава, мисля, 15 демидж, който спада. Малко спада. В един момент вече нямам 15 демидж, нали? Но имам 15 демидж за някакво време. И в момента съм на по-малко демидж, но... Така, сега трябва да имам и Деви остая, защото имам 100% шанс да Деви остая. Сега ако не ми да Деви оставате, ще... Невъзможно е, поне според мен са. Защото мисля, че... Значи рано му си загуба шанса, ако ми хитне червено сърце, ама с Кипър нямам червени сърца, така че просто не ми че мога го изгубя. Мале, много добре, бат. Много добре стана. То планетариум, как ме керивате. Много добре. Аз ги дестройвам. Аз просто ги дестройвам в момента, даже мога да влеза тук, мога да си го позволя даже. Супер. Паяци. Елемат. Еби. Така. Добре. Готино, че ги замразявам и дори не ми стрелят така. Много добре. Ева. Много добре. Хеме да припомага, хеме дай тирс, бат. Много добре. Супер. Мале. Много добре. Ха! Лекво, супер. Много добре. Бали, че бех бега тилтът преди малко, бата, ама сега самия супер. Супер. Тук нищо не ми трябва. Това е, бате. Даже... тук мисля, че е тая да стая. И не е тук тая да стая. После ще го взема този ключ, така не ще се връщам. Иначе... Дех си за малко. Това е много мразгат мислите иначе. За малко изпускам не хъшеви такова босър ребата. За много малко. Не мога да повярвам как ме удари. Как много ме удари. Така мисля, че тук беше майката, обаче не съм много сигурен. Защото не внимавам много. Но мисля, че тук е майката съответно. Да, точно тук е майката. Така че няма да влизам още в бос стаята да бия. И ще си експлора на пълна етажа и чак тогава ще влезна. И че ми е дропнал стотинка заради Пиги Банк в Sacrifice Room. Не Sacrifice, в Curse Room. Ма няма ли за да вземем, няма смисъл просто. Така не че ми я даде като хилт. Така... Много хубаво. Иначе ми се иска да намеря тайната стая. Да, има го и това. Другия вариант е... Къде е другия вариант? Няма да е тука. Така че е тук. Не. Тука мога да е. Тука е. Дай ще гръмна кипъра. И ще взема стотинката от Curse Room. Защото съм готин. Защото съм най-готин. Искам да спомена нещо. На
28 или 29, защото мисля, че е 29, имам чувство, че е 29, просто така го усещам. И ще правим първия ни концерт с Creedence некога. Ще бъдем в Черепите. От 6 часа мисля, че почне, не е отучено точно, защото тия дни го реши, нали тия дни излезна, нали, че ще го правим. Добре. Ще правим концерт. Първият концерт, аз съм на бас, както ако знаете, също мога да съм казал, мога да не съм казал. Но ще правим първият концерт и ще се надявам да бъдете там. То рано даже най-вероятно хората, които ме гледат, ще бъдат там. Either way. Защото примерно то нивата е, ако не е там, кой ще е там? По принципа, ма дали. Да. Надявам се да дойдете. И да. Значи аз не знам, мисля, че все още не мога да постам линкове. Но, ако мога, ще постна линк към групата в Instagram. Скоро ще направим... Тони ще направи твото, как се кажеш, промото. Basically клипче, което промотира факта, че... факта, че ще се свириме. И мога да дойдете в Черепите на 29-ти от 6 часа. Ние мисля, че сме или първата или втората група, която ще свири. Ще свират Self-Doomed, Sweetest Angel и Blackwater, да. Това сме. Blackwater ще бъдат предпоследни и Self-Doomed ще бъдат последни. И вече ние с Sweetest Angel трябва да се разберем кои са първи и втори. Неровно ми е света, ако трябва да бъда честен. Но да, важното е, че ще свирим. Това е най-важното. Да, тъй, че много мраз да не виждам нищо. Това е един вид по-добре. Една идея, не един вид. Една идея по-добре. Входа ще бъде 10 лева, предполагам. Той по принцип е 10 лева. И няма направи лойка в момента да е по-различно. Тъпото е според мен единственото между другото е, че този концерт ще бъде по много студено време, защото първият път, като бях на Черепите, примерно, и бях на Self-Doomed и ми беше мега студено тогава. Направо измръзнах бате и докато дойдеха Self-Doomed, защото това бяха 4 групи. И докато бате дойдеха Self-Doomed на сцената, аз направо измръзнах бате и исках просто да си бегам. Защото просто ми беше студено, просто ми беше мега студено, исках да се прибирам бате и така. Ма и тогава реално не им знаех песните, защото те пичовете, братле, така, не са ги познали Spotify. И аз тогава добре ми беше пратил нищо и аз не знам песни нищо. Мисля, това реално не е лошо да ходиш на концерт, като не знаеш песните. Смисъл, пак мога ти хареса някоя група. Въпросът, че тогава не бех просто на кеф, защото много ми беше студено и ми беше мега неприятното и просто да. Добре, от кога е? Аз имам Chaos. Да, добре. Няма прав фулклир, няма смисъл. Но се надявам да бъде по-топло. По-скоро на мене ще ми бъде топло, защото аз ще се вижда, един вид ще свира. И ще се притеснявам, все пак първи път свиря. Но се надявам да не е толкова студено, но сигурно ще е много студено. Аз много мразя ми е студено. Ама ще го преживея. Инче, то Goldhoof никакъв спид, това не ми даде, да фък. 15 спид, бате, изобщо не се усеща. Може би, защото бате взех 2 хапчета спиддаун. Така. Какво правиш? Добре,
Добре бе, защо ми си изключва item description, бе, the fuck? Постоянно случва това. Това е... Да. За кое защо ми го дава? Днескашния рън добре се получава, дори да не го завърша, защото дали има голям шанс да умра при делирам, защото все пак е много тега бос. И ако не ме направи нещо много щупено, просто съмнявам ще го убия. По това, защото буквално ще ме хитне 2-3 пъти и умирам. Но е бати приятния рън в момента, така. Много, много добре. Имам още един девил айтем към... коя беше комбинация? Трансформация по-скоро, бате забрих. Няма значение. И имам още един фамилиар да ми даде за товато. За трансформация на Conjoint и basically може да стане много добре. Offset. Иначе бая дълг си стане този клип. То аз даже реално повечето клипове да ги правя са по 50 минути вате така. Са буквално един час. Да я. И че съмнявам, че му даде много айтеми. Да мама майката. Не ми дига изобщо хелта, защото съм кипър. Имам право на точно 3 сърца. Иначе, мога да се опитам да намеря някакъв бегър, за да ми даде Дейл Стар. Съжалявам, че така трябваше да направя пауза, просто ми звънна майка ми. И ме покани на обяд. Представете си, майка ми ме кани на обяд. Колко мило от нейна страна. Да ти еба майката, бате. Много им мразят тези шивани честове, бате. Много и ненавиждам. Бах ти простията, братле. И така няма ми да рупне една стотинка са. Иначе имам много висок лък. За рън без... Мисля, за обикновен рън така имаме бахти високия лък. Имам така 6 лък. Което е мега добре. Иначе дате този клип ще се обработа сумата и време, защото сега го спрях. Отделно това, че не е време, че трябва да намалям звука. Сигурно ще го обработвам 2 часа. Мисля, ще се рендърва 2 часа по-скоро. Ама... Нищо. Важното е сме живи и здрави. Общо. Другото не е важно. И в момента аз съм болен така. Хайде да видим сърцето на майката. Кой не се лъжи? Първи или втори етаж? От The Womb. Не, втория, добре, окей. Буквално ми го пише пред мене Womb 2 бата и си казва, първи или втори етаж е? Хайде, it lives. More like it dies.
Това не знам. Това не знам колко хубаво е. Това не знам колко хубаво е. Бате, защо служили voice ефекти, такова sound ефекти на всичко, бате, до сега нямаш тия работи, баси майката. Иначе ми трябва по един айтем от две трансформации, така. Моля те, игра, дай ми така поне два айтема, дето ми... така само два айтема ми трябва. Другите айтеми не са ми чак толкова нужни, но ми дай просто два айтема, друго не искам. И пак лагна играта. Готови е като летиш, да, бе. То Кеос иначе може да не трябваше да го взема иначе. Аз вървам я улисен, бе. Така, нека да видим. Бръс. Това ще го взема иначе. Тука не знам колко да експорвам и защо дали да експорвам. То така не се вече съм трябва да експорвам, така че зае. Гесваме да е някоя друга стинка, ама то... В случай има са. Мога да се опитам... Да, това е тензата, да. Иначе така в топ планетариум ми даде втория най-добра айтем, ми даде от планетариум. Пореше, това май ми ресъртва етажа всъщност. Let's check. Let's check. Dice. Така. О, не. Не. Не искам си реролвам айтемите. Рецват си ми айтемите. Изненадващо, вече нямам толкова много стинки, както преди. Даже не ги хъба. Буквално не знам къде отиват стотинките. Мисля, аз буквално имам Deep Pockets, който трябва реално да ми дава по 3-2 или една стотинки на края на всека стая. Реално не на края на всека стая, но има шанс да ми даде на края на стаята и то голем даже. Ама нещо не е бачка. Даже и честовете ми дава стотинки. Така, преди 2-3 етажа ми даваше мега много стотинки, сега нямам нищо. Не, че реално има за какво да ги ползвам тези стотинки да в интереси, защото сега нямам никакви DVD-ове или па магазини и буквално нямам нищо. Нека си няма много голямо значение. Бати готино, че ги замразявам, бате. Това и че. Много готино замразявам. Да имам. Сега, принцип, не говоря много, но... не мога да сета какво да говоря. Това на байона ще говори в интереси и сета. Това може ми го да има порно реално. Бате, нямам нищо в монстър и ми спиваше монстър. И че за първи път да ми хареса толкова много белия монстър. Буквално смятнах двата тринките, еба си майката. Супер.
Даже не знам как ги смятат, нямам кой, дайте ми да... Некой. И че верно знам кой хайте ми смелтва тринкетите, баси майката. Защото той рано има някакъв не докато те хитнат и има шанс да ти смелтва тринкетите и аз буквално току-що спетнам всичките тринкети. Си камбата излизам от кръста, тавата и ми изчезват тринкетите си камбата, ще остана, бе, брат. И ще ми даде една гейшите, така ете ми те брат от... Това ниче мога да го взема реално. Тук обаче си направя фул клир, защото има шанс да ми даде някакъв айтем. Което аз реално няма да откажа айтем изобщо даже. Ничем... Оооо... Не. BBF не ми трябва. Всеки път като те взема тази шива на мухабата, всеки път ме удра. Да. Много добър билд, иначе. Даже съм доволен дори да не убия Делирам. Айде сега, бати добре рън. Мега приятен. Не, това... Да го взема ли това инчи? Чудо се бъде. Аре, босън! Минче не взе. Инче не толкова взе. Ром пак си бия същия ден, че просто имам лимите тренчи. Абе, добре си иначе, добре, че го взех. Всичко е точно. Обаче няма да ми даде бате. Няма да ми даде фамилия, дето да стреля. Да ми даде такова за трансформацията. Буквално нито един фамилия няма да даде такъв. Ами да, вече бате цяло 3-4 фамилия, дето буквално не комплитват трансформацията. Ооо, много силно. Много силно. Actually много силно. Много добре. Просто уникално, брат. Просто много добре. Така даже... Не мога да опиша колко ми е кеф в момента да играват. Баси готиното. Дай ще влеза на про да бия Blue Baby. И че не бия много демидж на босове. Това босове, танки босове, примерно, като такива, като Blue Baby, като Isaac. Не бия много идеален демидж, но... Клирвам като хората. Аз даже нямаш писал да го бия в интерес истината, просто трябваше... Да, няма че. И здравей. Значи на обикновени, значи клира ми е мега добър. Мисля, буквално на обикновени мобки бия бати демиджа. Ама... И рано ги замразявам, обаче босовете ми се опъват, защото не мога ги замраза. Мене рано замразяването ми е главният демидж дилър. В смисъл това буквално ми кери всичко. Това ми трябва.
Обаче... О, Марбълс! Да, Марбълс ми смята. Защото аз имах и такова нос гоблин. И сега в момента забелязвам, че пускам такова, но нямам такъв айтем за... Баси готиното, бате. Марбълс бати го добри айтем. И сега използваме Forget Me Now. Обаче бих искал да намеря супер тенцата. Така. Second chance. Бате, ти пак ли ще ми бати булшайте ми тебе, брат? Еле! Бате, стойте, за първи път го видим, бас и готиното. Баси доброто, бате. Много добро. Мале, това е много добър айтем за Кипъра. Обаче се знам дали ще ми дръпне също стинки, ама това е много добър айтем за Кипъра. Тук трябва да ми дръпне стинки. Оп! Много добре, бате. Баси готиния рън. Даже няма за какво си дам с стинките, буквално тия сърца са ми... Буквално само надграждам в момента. Тия сърца са ми бати плюса, бате. Мале, това обаче ви дигна тирса, бате, зай. Крейзи. Обаче не мога да си позволя да взема детката. Флипне бачка ли бе да го ева? Детка, няма смисъл да го взимам рано, защото просто си имам гъпи вече и отделно това, че ще ми направи едно сърце, бате. А в момента имаме така тройно повече, колкото по принцип има Кипъра. Аре, не тройно и двойно и малко. Абе, това не няма ли ми покажа къде тайната става, бе? Ето е тайната става. Крейзи, бат, имаме така 9 тирс, така 8,5. Баси майката. Може би не е много тира да съм имал някога. И това е без рокботъм. Дали сток машин? Много добре. Много добре, сега ще видите какво ще направя. За малко. Много добре. Много добре. Мале, това рън е, бати, добре, бати. Пича, сори, че не говоря просто. Много се кефа в момента. Бах ти добре рън. Сам нямам, че никой ще го гледа тук, ама... Много си бе кефи.
Аз бих си го гледал иначе. Какво имаш прав София? Заеби. Добре, сега. Какво правим? Правим. Правим ето така. Дай ще вземем още някой айтем, предполагам от Охо. Охо. Не, аре, не ме взема фаербент. Това е комбинацията. Това е. Трансформацията. Сега ми даде един хоуминг. Право щупа играта вътре. Така. Последният етаж е делирим. Аз просто ги делитвам, бата. Крейзи. Все едно не са били там. Бате, толкова са малък, че така не мога да... Не мога да си видя керактера, бате. Тия чества гест няма смисъл ги отварям. Значи им чувството, че тук е делириум. Това означава, че искам малко да се прожира напреди да го убия. Реално и тук отгоре вдясно мога да е също делириум. Супер. Все едно, бате, не ме ги деликна моментално, бате. Защото може и да ми крашне играта, не знам. По-скоро, не е толкова... Не са толкова много Project, ама... Може и да се случи. Възможно. Ево. Защо не бачка флип реално? Нещо много тъпичко. Може би не, че това е макса, дето му ми даде сърца, като кипър. Yes. То бе ясно стинки взех. Това обаче ще ми сложи много, много добра работа ще ми среща. Иначе даже не помня какво ми беше карта, дето носех с мене. Да хирам това, добре, не ми трябва. Значи изглежда, че видеото мега много лагва и не знам дали верно няма да е лагало. Добре, имам ние, че надежда. Вече с това full health и повече от сърца има верно голяма вероятност да го направя този рън.
Аре бе, братчето. Фистулата заминават. Еми явно този флип няма мога да го ползвам, който е бахти простията, защото просто... Нек си... Не мога да разбера, защото не мога да го ползвам. А те са не мога да... И сега е време за босовете горе-долу. Черият. Не, аре, знаеш, просто ще влеза тук, ще им дали делирам тук. Мога да го убия, но бих искал да взема още някой айтем, защото са тия някои айтеми взех са доста добри. Дева, майка му дева. Бах ти добрия рън. Бах ти добрия рън. Много добър. Това е инче за първи път да стигна толкова далече на Дели, честно. Обаче искам просто да си довърши цялата игра, искам просто така да си ги довърши тези работи. Но ме кефи втора, искам да убия 2-3 боса още. Много добре. Бах ти приятния рън, бате. И реално не ми пука за скоро, който ще получи, просто ми беше мега приятно. И беше бат доброто клипче, въпреки че ще стане сигурно час и половина. Ама, то какво друго да бъде, реално като е такъв рън. Колко време да бъде? Робо бейби. Не има още един бос рум. Даже не ме хитна веднъж делирам, даже един път не ме хитнават. Толкова бате силина да не така, това е... Untouchable съм в момента. Блоут ли бе, братле? Блоут ли бе, братле? Баси майката. Сале бе, брат, иначе буквално само можех да убия делирим. С мега бласт. Но... Много готини айтемичи. Ти си правиш топки с мене. Бати, каква е тази простотия, бе, брат? Умри, бе, майка ти де, ба. Бах ти тъпото копеленце, братле, направо не мога повярвам как ме прева. Еле, Девил става заеби. Добре, аре, ще го приключвам вече. Този клип обаче верно ще се рендърва до 3 часа. Ето бе, даде ми сърце бе, ето бе, на 200 стотинки явно ти даваше едно сърце. Ще събера тия за допълнителни точки. Няма бабата.
Така. 1 час съм го играл. Добре. Ей, чакай малко бе, това е стария ран. Това реално е делит от вчера, което означава, че съм на 84-ти мощ, което е много добре между другото. Да, ето. Буквално след 20 минути се сменя. Крейзи. Дейм. Значи, реално можех много повече точки да взема, ако бех направил някои работи, но живи здрави. Та... Една секунда. На канала. Така, благодаря ви, че гледахте, приятели. Искрено ви благодаря. Ако сте изгледали до тук видеото, искрено ви благодаря. Искам да напишете хаштаг пълен педераз в коментарите, ако сте изгледали видеото до тук. Наистина много ви благодаря, беше мега приятно днеска да го играя този рън. И така бати готиното бата, е много съм на кеф в момента. И да, благодаря ви, че гледахте. Аз бях Георги. И след 43 дена от миналия клип, днес имаме нов клип, който е бати добрия. И е много добре. Така че, благодаря ви, че гледахте и довиждане.